Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online. А какво ви очаква? Сега ще видите. Две много яки състезания, които обаче колкото са яки, толкова са и трудни. Но преди да започнем, не забравяйте да струшите лайк бутона. Оле-ле, абе къде ще караме ние бе? То няма път. А! Ей! What? Добре. На той нещо не му се знае радиуса обаче. А така, давайте маймуни, чупете за мен, чупете. Опа, няма що. Не! Ах, как се бъгнах само... Последен! Ужас! Пълен ужас. Добре. Ще се завърнем спокойно. Оу, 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 къде ме пусна той нещо, бе? Ужас. Добре, газ. Не, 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 не ме обръщай, не ме обръщай, не ме обръщай. Ах. А сега от тука? О-о-о. Мале, за малко да падна. Аааа! Така, тука ви настигам. Това е като купчето на Рубик тука, бе. А саде... Не мога да потегля. Кво става, бе? Аха, потеглихме, добре. Лекичко, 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 лекичко. А сега напред. Супер. Добре, седми съм. Оооо! Сега ще клъпнем във водата ли? Мале, това ще заболи. Оле, завъртях се! Пляс! 300 метра под водата. Супер. Пета позиция, вау! От 16-та е доста добре. Оха! Това да не е кракен, бе! Сега ще го видим. Пуст. Хайде, давай, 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 влизаме навътре. Има още доста време, така че спокойно. Нека минем сега към моторче. Ой, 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 ой. Ай, перка! А сега де? Откъде трябваше мина, бе? Ааа, аз не видях пътя. От тук. Да. Супер. Голяма простотия. Но, оу, оу. Това е наистина гадна кола. Ааа, насам. Следиме перката. Газ. Оу, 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 оу. Кво стана, бе? Защо съм пеша, бе? Абе, тука пеша ли се ходи, бе? О-о-о-о! Какви са тия екстри, бе? Ма съм като маймуна! Не, не съм хълк, аз съм... обезумяло чудовище. Ей, къде ме трансформна, бе? Та му се не види. Газ, газ, газ. Това е наистина много яко. Да, да, следя, следя, защото чекпоинтите наистина са много объркани. Абе, отсам ли трябваше или... Ааа, да ти се не види къде е бил чекпоинта. Хоп. Ай, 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 насам. Така.
респаунче. Минаваме под картата. Сега на къде обаче? Трябва да гледаме ето така. Демит. Каз до дупка. Сега на къде? А, добре, излязох наистина. Кул. Наистина. Това е ужасяващо странно. What? Какъв то скоро бе? Уху! Ай сега към лодката. Аз съм трети, Дени Рама е първи, крадеца е втори. Газ, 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 газ. Това е най-бъгавата карта, която съм играл някога. Оп, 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 оп. Остават още 11 чекпоинта. Пусче! Уху! И сега... Пак с голямата лодка. Крадеца е малко пред мен, обаче Дени Рама. Айде бе, тази лодка душа няма. Кой е зад мен? Турбото. Вау, човек да не повярва, че ти си зад мен. Каз, браво на Денито. Оп, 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 объркахме малко. Пазете се, хора! Оп, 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 оп. Крадец! Айде, влизай! Ахахахаха! Така... И... Финишайм! Втори съм! С контакт! Тук ще падне блъсканица, според мен. DNF! Let's go! Ой! Леле! Леле, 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 леле. Аз бях май. Чакай, чакай. Откъде започнахме? Ето, затова не се включва контакта, хора. Мали! Еми, успех, момчета. Така, тук се промуших някакво. Опа! Спечелих някоя друга позиция. Екстра. Газ. Оп, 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 тука се позабавя. Леле, кой гръмна бе? Монстър е с богом? Ай, тука тия с мотора са рип. Оу, оу, оу. Тежко плуване. Ей, монстър е найс. А това е девълса. Опса. Газ, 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 газ. Колко стават? 13. Монстърче. Играем. Внимателно. Ой, завъртях се. Тука са газ. Не. Добре. Не ме забави много. Да видим. Няколко обиколки. Три. Ще се позабавляваме. Айде. Тука се забиха. Ой, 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 ой. Втори съм. Кой е първи, бе? Слипи.
Оп, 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 оп. Не, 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 да ти си не видил колата, бе. Тук изостанах малко. Ще наваксаме. Започваме втора обиколка. Първата беше наистина много екстремна. Втората малко ще се успокоят нещата според мен. Але, хоп! Плътно зад него. Ах, тук тия камъни. Трябва да ги избегна. Кой е зад нас, бе? Монстърчето? Здрасти, монстърче. О, о, не! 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 Опа! Извинявай! Те видях. Ой! Вече съм трети. Браво, крадец! Найс! Тук тубото ми мина много елегантно. Това ми хареса. О, не! Еде бе, нещо тази кола умря. Тука крадеца и слипито се... Не, опа! Бързавой! А! Да, обаче турбото е наистина, наистина далеч. Аха, крадец, крадец, ще ми вземеш позицията, да, ама не, няма се дам. Плътно зад теб съм. Поне се опитвам да бъда, де. Опа, колата обаче тука малко поднесе. Не, стига, де! За втори път се обръщам. Е, трети път! Изпотих се вече. Ама ще си дам зор, трябва да си я запазя тази трета позиция. Някой тука се респауна. Хи-хи-хи-хи-хи-хи. Здрасти, крадец. Я не викай чао. Гледай какво стана, бе! Само на мен и колата е... като пумпал. Камък! Дидо блъсна един камък и тоя камък направо ми изкара душата. Турбото дръпна много сериозно. Абе, не е много забавно да те изкара извън нерви.
Dido! Пак ли тука, бе? Пак ли тука се обърнах точно пред финиша? Не! Не! Шала, четвъртата позиция си я искам! Не успях втората, не успях третата, но поне тая добре. Оф, ще я запазя до края, супер! До тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал, ако е така не забравяйте да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, бай бай!